В световната история са познати немалко жени, които въпреки разбиранията за женска слабост са доказали, че могат да са воинствени, решителни, смели и жертвоготовни. България има и се гордее с една много специална жена, която е оставила огромен и изключително важен отпечатък в хода на историята ни. В това видео ще говорим за нея, а именно Райна Княгиня. Райна Попгеоргиева Футекова-Дипчева, известна още като Райна Княгиня, е българска революционерка, учителка и акушерка. Родена е в Панагюрище на 18 януари, 6 януари по стар стил, през 1856 година. Тя е първородно дете на Нона Налбантска и свещеника Георги Футеков. Рожденото име по документи е Райкя, а с името Райна става популярна по-късно след завръщането си от Русия. На 13 годишна възраст е избрана от българската общност сред панагюрските ученички да продължи образованието си в Старозагорското девическо училище на издръжка на общината, където е била ученичка на Анастасия Тошева. 5-годишният курс на обучение Райна завършва за 4 години с отличен успех, похвална грамота и награда. През 1874 година става учителка в Панагюрище. Тя е и една от основателките и първа председателка на женско, ученолюбиво и благотворително дружество Китка, участие в което взимат както млади девойки, така и възрастни панагюрки. При подготовката на априлското въстание в края на месец март 1876 година революционният комитет и Бенковски и възлагат да ушие главното въстаническо знаме на Панагюрския революционен окръг. Райна работи върху знамето почти месец, а помощ й оказват Цвета Зографска, Мария Нейчева и Милка Озунова. Интересен факт е, че знамето, което създава тя, всъщност е по подобие на Карловското знаме. Карловското знаме беше направено от скъпа материя и на него изобразен с злато резарен лъв, подпиращ се на полумесец, а над главата му стояха думите «Свобода» или «Смърт». Аз го намерих направено много изкусно и казах, че ще се умея да приготвя подобно. Това е описала тя в автобиографията си. В деня на обявяването на въстанието тя го развява редом с Бенковски. Впечатлен от работата й, Бенковски й дава прозвището Райна Княгиня, взето от героиня на Добри Войников. Именно с това име тя остава и в българската история. На 22 април знамето е тържествено осветено. Церемонията започва от къщата на Пенчо Хаджи Луков. Ето и как самата Райна описва този неповторим ден. На втория ден от свободата знамето беше довършено. Тогава, по желание на гражданите, аз трябваше да го взема в ръцете си, да препаша сабя, да грабна револвер, да седна на бял кон и да премина през целия град, като възвестя на събралия се по улиците народ, че 5-вековното турско иго е смъкнато завинаги. Това беше най-тържественият ден от нашата кратковременна свобода. Побелели старци, наред с малолетни деца, вървяха навсякъде след мене и пееха любими народни песни. Жените, девойките и бабите ни фърляха толкова много букети, че целият ни път беше послан с великолепен цветен килим. Викаха «Ура!» и да живее, нямаха край. Знаете ли, че размерите на знамето са 2 метра на 1,50, с 2 лица и поръбено със сърмена ивица? За честването на 25 годишнината от априлското въстание, Райна Княгиня ушива 3 нови знамена, копия на оригиналното. Днес са запазени само 2 от тях и могат да бъдат видяни в Военно-историческият музей в София и в родната й къща в Панагюрище. Третото е било изгорено по времето на Втората световна. На 30 април започва погромът на въстанието. Голямата дъбова врата на Попгеоргиевата къща е разсечена и турците нахлуват. Георги Футеков е убит. По-късно Райна е арестувана и изпратена в Пазарджик, а след това в затвора Имам Евине в Пловдив, където е подложена на тежки мъчения. Бита и малтретирана многократно. Оставена е на хляб и вода повече от месец. За участието на Райна Княгиня във въстанието и последвалият затвор разказва Захари Стоянов в записки по българските въстания. Името й присъства и в репортажите на известен американски журналист. Тук е добър момент да отбележим, че въпреки потушаването на априлското въстание, този кратък период е бил изключително важен, защото точно това е дало гласност за жестокостта на турските поробители. Вестта е достигнала до много съседни държави и са взети мерки. Твърди се, че европейски дипломати и консули са получили информация, че турците планират да убият Райна тайно. Дипломатите се намесили и тя е освободена от затвора на 31 юли. Изтерзана и болна заминава за Русия с чуждо име под закрилата на консулите, където е настанена в Страстния манастир.
Дълго се лекува в Екатеринската болница. През август 1876 година заминава да учи акушерство за 3 години в Москва. Райна е първата дипломирана в България. Там тя написва своята автобиография, излязла първо на руски език. Едва през 1934 година е преведена на български език. Завръща се в България през 1879 година и става директор на девическия пансион в Търново. През лятото на 1882 година Райна се завръща в родният си град. Там се омъжва за Васил Дипчев, също участник в Априлското въстание. През същата година тя е назначена за акушерка в Панагюрище, а по-късно в София. Съпругът й, Васил Дипчев, е роден през 1847 година в Панагюрище, в род, който се допуска, че идва от Македония. Става учител. Той също така е и подвоевода в Брацигово. Кмет на Панагюрище от 6 септември 1891 година до 18 октомври 1893 година. През 1898 година Васил Дипчев е избран за народен представител и семейството се премества в София. Умира скоро вследствие на политическо преследване и побой в Черната джамия. Тогава Райна остава с 3 невръстни деца, най-голямото от които тогава е на 13 години. Работи предимно в кварталите Орландовци и Малашевци. Нейна близка е Венета Ботева, вдовицата на Христо Ботев. Райна и Васил Дипчеви имат общо 5 сина. Първият ти син, Иван, е роден през 1885 година. Завършва военно училище с 25-ти випуск, а след това и генерал-щабна академия с отличен успех. Участва в 3-те войни за национално обединение. За доказан героизъм има 5 ордена за храброст и медали за военни заслуги. Заради участие в преследването на четата на анархиста Васил Героя и Дочо Узунов е осъден на смърт в Троян през 1954 година. По-късно присъдата е заменена с доживотен затвор. Умира в лагера край Ловеч. Вторият ти син, Георги, е роден през 1889 година. Завършва морското училище във Варна. През Балканската война служи като машинист на торпедоносеца Дръзки. Третият ти син, Владимир, е роден през 1891 година и той става военен. Завършва с 31-ви випуск военното училище. Проявява се в атаката на Одринската крепост на 13 март 1913 година. Участва в Междусъюзническата и Първата световна. Завръща се като герой с 3 ордена за храброст. Изчезва безследно на път за работа на 10 октомври 1944 година. Счита се, че е разстрелян без съд и присъда. Четвъртият ти син, Петър, е роден през 1892 година. Умира много млад, едва 15 годишен. Играйки си с пистолета на своя брат, неволно се прострелва фатално през 1907 година. Петият ти син, Асен, е роден през 1894 година. По времето на Първата световна е ученик в гимназията, но я напуска и отива доброволец на фронта. Проявява героизъм в атаката на Тутраканската крепост през септември 1916 година. Награден е с орден за храброст. След това довършва гимназията. Участва в преврата на 9 юни 1923 година. По-късно е обвиняван за убийството на премиера Александър Стамболийски. След 9 септември 1944 година дълги години лежи по лагерите. Умира в Бургас през 1964. Имат и осиновено момиченце, Евгения, наричана още Гина. Благодарение на отношенията си с дипломати и други богати и известни хора във връзка с дейността си като акушерка, Райна успява да издейства построяването на майчин дом в София. Райна княгиня умира на 61 годишна възраст в София на 29 юли 1917 година. Писателката от литературният кръг Хиперион, Райна Костенцева, пише: "Необикновен човек беше Райна Поп-Георгиева. Винаги усмихната, винаги готова да помогне и утеши, скромна, състрадателна, човеколюбива. Измина повече от половин век от смъртта й, но аз не мога да я забравя и да я прежаля. И като човек, и като акушерка тя беше изключителна. Не познавам друга като нея." След раждането идваше всеки ден да къпе бебето и да наблюдава родилката. Беше всеизвестно, че нито една от нейните родилки не заболя от съществуващата тогава родилна треска. Тя даваше ценни съвети на младите майки. Акушираните деца обичаше като собствени и се грижеше за тях като същинска майка. Излишно е да говоря за необикновеният и патриотизъм, който е познат на всеки просветен българин.
Родната къща на Райна княгиня в Панагюрище е превърната в музей, който е сред 100 национални туристически обекта на Българския туристически съюз. На 2 май 2006 година е издигнат и паметник в нейна чест. На нея са наречени редица обекти, част от които са образователно училище в Пловдив, българско училище в Дъблин и Туламор, 37-мо средно училище в София, детска градина в Панагюрище, детска градина в Велико Търново, читалище в София. В нейна памет е създадена и популярната българска народна песен "Кой уши байряка".